Здравейте! Искам да ви покажа докъде съм стигнал с оранжерията. Ето тук, това е втора китка, домат IGG. Ето първата отдолу. Тук е трета китка. Махнал съм няколко доматчета, защото бяха доста. Четвърта китка. Цъфти вече пета китка. Ето тази страна са кибо. Ето. Вижте за какво става въпрос. Втора китка. Долу първа. И тук е трета китка. Така малко. Ще ги снимам в по-далечен план. Сега. Тук по-малко са вързали. Обаче пък за сметка на това са много по-едри. Ето и тук. Много хубави домати. Има обаче някакъв проблем с селекцията. Ето вижте, едните са продълговати. Ето и тук са продълговати. А някои са кръгли. Ето още кибо. Вижте каква красота, за какво става въпрос. Ще снимам отсам, че по-добре се вижда. Ето трета китка, втора, ето първа. Така, сега ще дойда насам. Ще ви покажа тук. Вижте в този. Ето втора китка, ето първа, ето втора китка, ето трета. Са навързали на четвърта и цъфтят на пета. Сега ще мина от другата страна, за да ви покажа разликата в доматите. Ето вижте, това е височината и разстоянието между листата на кибо. А вижте албенга, за какво става въпрос, колко е по-висок и колко по-малко навързали домати има. Така, тук до него е Анджелина или Джинка. На първа и втора китка има така добре навързали домати, но нагоре са по-малко и при тях разстоянието между листата е по-голямо. Това тук е един мой сорт домат. Разкошен домат, най-вкусният, който съм ял. 3 домата на втора китка и 2 на първа. И нагоре, тук има навързали 1-2. Нагоре първа цъфти. Какво искам да кажа с това? Че всъщност доматите за оранжерия са си оранжерия и домати и не всички стават отново. Ето вижте тук как е навързал кибо, откъдето и да ги снимам, сега са много и са едри. Ето тук на първа китка. Ето вижте тук. Колко много домати. Единственият проблем, който виждаме, е, че едните са леко продълговати, другите са кръгли. Искам да ви покажа и още един домат, един сорт. Тук вижте, вече е зачервял. Тук има 3 доматчета на първа китка. На втора има 2, 4, 5. И ето на трета китка има също 5 домата. Ето на четвърта. Ето пета китка цъфти и шеста китка цъфти. Това е сорт ръгби. Лично аз го одобрявам за оранжерия и съм доволен от него. Това ще ми бъде първият домат, който озре. Днес е 4 юни. Може би след 4-5 дни ще озрява. Ето тук още веднъж да ви покажа сърцето на албенга. На първа китка има 3 домата, на втора има 1, 2, 3, 4, 5, 6 доматини и големи. И тук вече нагоре нещата не се получават. Вижте, 1, 2, 3, 4. Чак след 4 листа е заложил китка. Нагоре по същия начин залага през 4 листа китка.
Ето това е джинка. Вижте колко много домати има. Първа и на втора китка. И на трета. И нагоре ще завърши. Така. Сега да ви покажа пипера. Ето това е един мой сорт пипер. Костинбродска капия. Вижте каква огромна чушка е станала. Такива още завързали. Докато вече насам останалите са сорт Едита на Енза Заден. Ето сега ще ви покажа по-отдалече. Да ги видите, страхотно расте пипера. Вижте, с по 4 разклонения. И има навързали чушки. Ето тук има на първите 3 разклонения 3. Насам е същото. Така ще го снимам сега. Да имате малко повече яснота. Възможно е да не са добри тези кадри тук, защото слънцето грее точно от другата страна. Ето го пипера. Ето и тук има 3 чушки на първите 3 разклонения. Ето ги. Тук също има чушки. Страхотен сорт. Ето това е моя сорт. Последната чушка е пак Костинбродска капия. Тук има 3 вързали чушки. Така. Ето пак да ви покажа доматите. Много съм доволен от сортовете. IGG кибови ръгби. Остава и да са вкусни. Ето вижте и тук. Пак има един продоловат, а пък до него кръгъл и насам са кръгли. Така. Ето един поглед изцяло на оранжерията. Така, отиваме навън. Тук насъдих на тази леха още няколко от сорт Едита пипер, за да видя как ще растат отвън и как вътре в оранжерията. Това е в ляво лехата, реда, а в дясно реда е гръцки пипер Флоринас. Ето го. Сложил съм мрежа на оранжерията в единия край, защото толкова имам. За сега е това. На следващия етап ще ви покажа и градината. Всичко добро, успехи и без болести тази година и градушки.